Стук 18 колес меня несет, резина трется. Сколько надежды, сколько грез, кто будет ждать нас, а может, не дождется. Я подкурю, добавлю газу, родной край, в котором я бывал не раз. И на стоянке наливай, браток, давай, за дальнобойщиков, за нас. Пути из тысячи мостов, и пусть мотор нещадно воет, где край прицепа промелькнет, там за сплошною полосою. И в незнакомые края, до центра или до краин, моя дорога, жизнь моя. Я тобой смертельно ранен, и снова в путь с восходом солнца. Порою труден и тернист, нас ждут заправки, съезды, кольца, и вдоль обочин желтый лист. Сгоняем ветер под откос, дождь убирая со стекла, нам дом родной удачу нес, как путеводная звезда. Пути из тысячи мостов, и пусть мотор нещадно воет, где край прицепа промелькнет, там за сплошною полосою. Две дечица с две мечки. В четвърто царе, втора глава, намираме една много странна история, в която 42 дечица биват нападнати от две мечки и може би убиват част от тях. Тя създава много въпроси по отношение на Божия характер. Как е възможно един Бог, който е само любов, да допусне да се случи такова нещо? Възможно ли е Бог да е едно морално чудовище, което просто убива, ей така, както му скимне, хора? Но за да разберем най-добре, нека да прочетем първо тази история. Оттам той отиде във Ветил, а докато вървеше по пътя, от града излязоха малки деца и му се присмиваха, като му казваха: върви, плешивецо, върви, плешивецо. А той, като се озърна назад и ги видя, прокле ги в Господното име. И от дъбравата излязоха две мечки и разкъсаха от тях 42 деца. Основен принцип при разглеждането на един библейски текст е да четеме внимателно. И тук ще направим точно това. Много важно е да видим какъв е контекста, в който се развива тази история. Тя не се случва в някакъв вакуум. Пророкът, който проклина тези дечица, е Елисей. В същата глава виждаме как Илия бива след на небето. След това Елисей разделя реката Йордан с кожуха си. След това излекува водата на град Ерихон и я прави много питейна. Елисей наследява тези пророчески училища и на него му е необходим авторитет, с който да ги управлява.
духовният контекст, с който се случва тази история, е едно ширещо се всенародно духовно отстъпление. Едно огромно идолопоклонство. Предният цар в Израелевото царство е Ахав, а неговата жена е небезизвестната Езавел, на чиято маса са захранили 450 ваалови пророка и 400 пророка на Ашера. А градът, с който се случва тази история, е небезизвестният град Ветил. В съвсем скорошното минало в него са се случили някои доста интересни неща. Еровоам, първият порочен цар на Израелевото царство, поставя един огромен кумир в същия този град. Нека да прочетем за това следното. Затова царят, като се посъветва, направи две златни телета и каза на народа: трудно ви е да възлизате в Йерусалим. Това са боговете ти, Израилю, които ти изведоха от египетската земя. И единият идол постави в Ветил, а другият постави в Дан. А това беше грях, защото народът, за се кланя пред всеки от тях, отиваше чак до Дан. Царят направи капища от високи места и постави жреци от всякакъв народ, които не бяха от левиевите потомци. Това, което виждаме, е, че този град Ветил е един от двата центъра на езическата религия в Израелевото царство. А тези дечица са израснали точно в един от тези два идолопоклоннически центрове. Добре, тук се говоря за някаква езическа религия. Но всъщност какво представлява тази религия и какви са нейните практики? Нека да ги разгледаме малко. Боговете, на които се покланят, са Астарта, Молох, Ваал, Ашера. Имената са им различни, но практиките в много от тях се припокриват. Нека да прочетем един стих, който ни показва какво се е практикувало по време на тези езически богослужения. А на следващия ден, като станаха рано, пожертваха се изгаряне и принесоха мирни приноси. После народът седна да яде и да пие и стана да играе. Тогава Господ казна Мойсей: иди слез, защото се разврати твой народ, който си извел от египетската земя. Първото нещо, което е асоциирано с тези религии, е развратен купон. Или накратко разврат. За втората практика може да прочетем в Числа 25 глава следното. А докато Израил оставаше в Ситим, народът почна да блудства с млавките, защото те канаха народа на жертвите на боговете си и народът ядеше и се кланяше на боговете им. В този стих виждаме всъщност какъв е резултата от това, което Валаам подучва муавците да направят. А това е израелтяните да се покланят на Ваал Фегор. Но във връзка с това поклонение всъщност виждаме едни безразборни сексуални контакти. Думата блудства се използва точно с това. И всъщност Библията това се свързва с точно това, което са правили проститутките. Но не е очудващо, защото в тези храмове на тези божества е имало често мъжки и женски проститутки. Във Второзаконие 18 глава четеме за третата практика, която е съпътствала тези поклонения. Да няма сред тебе някой, който да прекарва сина си или дъщеря си през огън, нито един прорицател, окултист, гадател или магиосник, никакъв чародей, запитвач на зли духове, врач или човек, който извиква духове на мъртви, защото всеки, който прави тези дела, е омразен на Господа. И поради тези мерзости Господ твой Бог изгонва тези народи пред тебе. Много ясно ни се показва, че във фалшивата езическа религия е силно намесен спиритизма, викането на духове, демони, говоренето с тях и всякакви подобни практики. Неща, които Бог мрази и е забранил да се правят изобщо. Левит 18 глава четеме за четвъртата практика, асоциирана с тези поклонения. Да не принасяш жертва децата си на Молох, нито да оскверниш името на своя Бог. Аз съм Яхова. Както в този стих, така и в предния, ние видим всъщност, че на езическите богове, специално на Молох, са се принасяли деца в жертва. Докато децата са били изгарени живи, тъпани са биели силно, така че родителите да не чуят техния плач и сърцето им да не трепне. Петата практика, свързана с тази езическа религия, е самонаранявания и самопорязвания. Затова четем следното в Трето царе, 18 глава. И те викаха силно и се порязваха, според обичая си, с мечове и ножове, докато от тях бликна кръв. Тук се говори за свещениците на Ваал, които по обичая си, значи това е някаква практика по време на тяхното богослужение да се порязват с ножове. Следващото нещо, което искам да разгледам, е всъщност какво значи фразата малки деца. Може би си мислите всъщност, че това е някакво детенце на 5-10 годишна възраст. Но всъщност се оказва, че не е точно така. И това може да го видим поради две причини. Първата от тях е следната.
Еврейската дума, която е използвана тук, е думата Наар. Но тя е използвана, когато Йосиф е бил на 17 годишна възраст. Това може да прочетем в следния стих. Ето словото за Яковото потомство. Йосиф, когато беше момче на 17 години, пасеше овчете заедно с братите си, синовете на Авала и синовете на Зелфа, жените на баща му. И Йосиф съобщаваше на баща им за лошото им поведение. На друго място, което се среща думата Наар, е всъщност за Давид. Нека да прочетем следния стих. Но Саул отвърна на Давид: ти не можеш да идеш против този филистимец и да се биеш с него. Ти си дете, а той е воинствен мъж още от младостта си. Всъщност виждаме, че Давид, който побеждава Голиат, тук е наречен дете. Или тази същата дума Наар. А той преди това даже се е бил с мечки, с лове и ги е побеждавал. Много силно дете. Твърде силно дете. Повече даже от много мъже. Има, разбира се, и много други примери, в които се вижда всъщност, че думата, която е използвана тук за малки деца, или еврейската дума Наар, всъщност значи младеж, тинейджър, който е със своя разсъдък и може да разсъждава кое е правилно и кое не. Второто нещо, което ни показва, че тези деца не са всъщност някакви дребни дечица, е по това, което те се подиграват на лице. Те казват върви плешивецо. Думата, която в нашия превод е написано като върви, всъщност е по-правилно да бъде преведен с възкачи се, изкачи се или нещо свързано с промяна на височината нагоре. И всъщност в английския превод на Крал Джеймс е преведена по този начин. И в оригиналният еврейски всъщност това е по-добрият превод. Но какво всъщност значи възкачи се? Какво всъщност предвид имат тези младежи, като казват възкачи се, плешивецо? Според мен те много добре са знаели и са видяли как Илия е бил свърхестествено занесен на небето. И те са правили алюзия и връзка към това, което се е случило. И по някакъв начин са казвали на Елисей: ходи ти горе при своя бог, махни ни са тук от главата. Или може би също: ако ние те хванеме, ще те убиеме и ти ще отидеш горе при твоя бог. Но това определено показва, че тези младежи са много наясно с това, което се е случило с Елисей и с чудото, което Бог е направил, като го е взел горе на небето. Малки деца едва ли биха осъзнали това. Това, което виждаме, е, че тези младежи са израснали в един силно идолопоклоннически град и те нямат никакъв сян от Бога. Те направо се подиграват с него и с неговия Божи пророк. Но това не е толкова очудващо, тъй като те са израснали в един силно идолопоклоннически град и най-вероятно живота на греха и на порока ги е оформил техният характер. Очудващото е, че всъщност те са много наясно с това чудо, което се е случило и с чудесата, най-вероятно, които Елисей е оправил. Въпреки това, те нямат никакъв страх и свян от Бога. Никакъв. Това страшно много прилича на фараона, който, когато се среща с 10-те язви, всъщност постоянно хули и променя мнението си, но всъщност сърцето му се затвърждава и затвърждава в греха. Въпреки че е виждани огромни чудеса, които даже неговите жреци не могат да повторят. Но знаете ли, всъщност фараона стига до една граница, от която няма връщане назад. Може би сте чували фразата "този човек е непоправим". И даже Бог да му даде 1000 години, той няма да си промени мнението. Той ще бъде същия бунт срещу него. Макар че Бог е любов и той иска всеки един човек да се покае и да дойде при него, Бог няма да търпи завинаги грешника. И макар той да е жив на тази земя, е възможно да се случи ситуация, в която даже да му седат 1000 години, той няма да се покае. И реално той може да е жив на тази земя, но всъщност той да е изгубен за вечността. Накратко, неговото благодатно време е свършило при живе. Не знам дали това е случая с тези младежи, но е възможно и при тях да се случи. Какво стана на ГЦС-а? Всъщност ние не знаем на 17.00. Понеже при нападение от тях, ние и човека умира. На 17.42 какво е? Само с някакви наранявания. Но това, което виждаме, е, че всъщност, че Божия пророк не може да бъде подиграван. Ма на ГЦС-а е страшно. Това чака до довечер. Да продължи реформите, които Илия е започнал. Защото те и тия тук отвънка от пътя. Не забравяйте да се абонирате за моя YouTube канал, като цъкнете върху бутона subscribe и след това изберете всички известия. Също не забравяйте да харесате и моята Facebook страница. Благодаря ви много, че изгледахте видеото до тук. Довиждане от мен и до нови срещи. Това момченце, не знам как се казва, такова много готи клипчета прави. Неколко съм си записал негови.
устали от ночных дорог. Но сон на всю, чтоб только не уснуть, переступив родительский порог, ты выбрал сам нелегкий этот путь. И в километрах годы пробегут, но не изменишь ты своей судьбе. И пальцы все зимней дорогу жгут, ты за рулем, как капитан на корабле. Эх, водила, неугомонный заводила. Эх, водила, тебе есть годы ни почем. Эх, водила, давай за то, чтоб не забыл. Когда за миг все должен просчитать, отбросив все сомнения и страх, готов за пешехода жизнь отдать. И днем, и ночью снова ты в пути, я в разных передрягах побывал. Надежды человека не найти, так держит руль, как летчик свой штурвал. Вандата, аз влизам на компютъра, после ще снимам още готини песнички, такива камионджийски. Айде, бог с нас!